се обадя, за да малко шоу пациентите. Айде, следващия да влиза. Георги, какво правиш тук, бе? Ти не беше ли при мен миналата седмица, а? Забележка не беше ли? Май бягаш от часове, ми се струва. Защо си с майка си, я ми кажи? Вече си голям, няма нужда от придружител. Ван, майка си изчакай в Беше голям. Кажи сега, Гера, ти какво ти има? Какво те боли? Гърлото. Дай да го прислушаме сега ти бяло брат, да видим какво е и дали ще те вкараме на болница. Дишай, изпишай, изкашляй се хубаво. И имаш вкусна инфекция. Ей, тук има ниска витаминчета от 2 на 12 часа. Тя майка ти знае. Ще пиеш повече течност. И в петък ще дойдеш на преглед да видим дали ще продължим да лечим. Другия път самичък, какво разкарваш майка си? Абе, какво се случва тука, бе? Ма защо цялата баня е мокра, погизнала, наводнена? Тука се чувствам като в блато! Кой се капа преди мен? Кой? Яги, ти ли беше? Ма как ти си ти, бе? Такова блато след себе, бе? Или ти, или баща ти? Оле, не мога. Много, какво ми се живей тук, бе? Какво ми се живей? Снеже! Ало! Чуваш ли, мама жена? Как да не ме чуваш, ма? Тука пише, че ме чуваш. Такова, мама, аз пък не те виждам. Не, ма, той е телефон за буклука, ма. Трябва да кажа на синковите да купи нов, ма. За нищо не става. Натискам тука, не ми излиза нищо, не ми излиза физиономията ти, не мога да те видя. Я чакай. Май те виждам, ма. Видя, ето, мама. Здравей, здрасти, какво правиш, ма? Аз такова ме ще правя ориз, ма. Ориз със свинско настеля. Да направя за децата да има. Такова, ще пия кафенце, ма купих си днеска едно ново кафе да го пробвам. Много хубаво. Ти какво правиш, ма? Кога ще дойдеш да пием кафе, ма? Нали се ме лъжеш, па не идваш? Ти какво ще готвиш? Боб, пак ли Боб? Вие само Боб ядете у вас. Значи, кое време стана, бе? Георги още го няма. Значи, той хлапенце само да се прибере. Не знам какво го очаква. Иване, бе, къде е Георги, бе, знаеш ли? Днеска неделя, има домашни да пише. Какво ли се шляе той по улиците като бездомник? Боже, я да му звънна аз да го видя къде е. Значи... че не стига стои малкото чудовище само. Жал на му майка. Иване, аз ти казвам, ще го накажа. Без телефон и без компютър. Как така не вдига, бе? Взел ли си телефона този малкия, бе? Ало, бе, Георги, бе? Защо не ми вдигаш, момчета, когато ти звъня от първия път, бе? Какво ме караш да се притеснявам? Значи ще получа инфаркт заради тебе. Къде се шляеш? Къде? Как ще си? Къде? Какъв Сашко, бе? Прибира се винаги, че си. Не таки си, какво ми се шляеш от хората? Нямаш си къща. Ще ми ходи от хората, да ми играел. Мъж за жени не ще играе още. Само да се прибере. Ще го правя. Аз съм българин в Англия. Разбира се, че първата ми работа беше да бера ягоди на полето. Аз съм българин в Англия. Разбира се, че всичките им приятели смятат, че имам много пари, защото живея си. Аз съм българин в Англия. Разбира се, като чувам че веднага заговарям хората, се знам цял живот. Аз съм българин в Англия. Разбира се, че винаги си спомнете мигрейшн прайма. Аз съм българин в Англия. Разбира се, че винаги си държат български стоки, за да си купят справки, кори за бавен целите ми. Аз съм българин в Англия. Разбира се, като се прибера, забравих най-важно. Аз съм българин в Англия. Винаги празнувам нова година два пъти. Банче, прибрах се. Какво има да ядем? Нищо. Как така нищо? Какъв ден е днес, знаеш ли? Кой? 15 февруари. А вчера какъв беше? Иване, как не тъй срам, бе? Едно съвета ми беше подарил за деня на влюбените. 15 години. 15! Това ли заслужавам, ми кажи? Ой, Иванче, забравих, ма. И аз забравих да наготвя днеска. Ще ядеш хляб и сол. Пак,
Аз съм българска баба. Разбира се, че как някой ми дойде на гости. Първото нещо, което питаме, дали е гладен. Аз съм българска баба. Разбира се, че имам телефон, ама не знам как го ползвам. Аз съм българска баба. Разбира се, че имам найлонова турба пълна с найлонови турби. Аз съм българска баба. Разбира се, че винаги в ходилника имам кутия от сладолет, ама пълна с сърми. Дай бабата ти тури една да хапнеш, айди. Аз съм българска баба. Разбира се, че никога не пропускам да си гледам турските сериали всяка вечер. Ой, аз съм българска баба. Разбира се, че винаги изпитам на стоянка с другите баби, си да клюкарим. Ой, вижте, малко гата чакам. Георги, я ела тук да си не майче. Какво става? Нещо да ми казваш? Не, мамо. Как така тъй няма нищо да ми казваш, бе? Отчи, че всеки ден се прибираш и все няма какво да ми казваш. Ай, тук съвсем случайно аз разглеждам и видиш сценките. Не са тъй на шоша. Отварям. Оле, Николаева, ще ме извиняваш, че закъснях. До сега бях всеки път да ти казвам, онези зверове не са направо невъзможни. Влизам аз в класните стаи, за да видя учители. Това нещо за главата. Разбираш ли, половината са накачули, ако чиновете играя пичицец. Пълен ужас. Другата половина пък рисува книжки по диската. Направо ти казвам, ужас, невъзможни са. Да, къде е тая, бе? Сервитьорка да си поръчам. Здрасти. Едно късо кафе. Бе, захар ще си на диета и една сметанка, да. И че по-бързо ще имаме часове, да. Това е нова либа. Не ми знае какво си поръчам, аз тук всеки ден идвам. Така, какво да ти разкажа? Ти за какво седнала за мен? Аз ти тут, бе, ще имаме така да взех. Ти Какво ти е? Какви за Георги? Няма нищо. Заминавай си да си работа, защото ме застраш там. Но сигурно ли си? Има гледай мен. Добре. 5 минути по-късно. Мамо, пак минавам, да питам, добре ли си? Ей, хубава работа, бе, Георги. Ти се сети да видиш болната си клета майка. Как се мъчи. Ей, 5 минути нямаш да отделиш време да дойдеш да ме питаш как си. Вода ли спаш ли? Болна ли си? Какво ти е? Не, че ви готви, че ви пера, че ви чистя. Болнава съм, да, болнава съм. Но кого го интересува? Вас ви интересува само да има ядене и пиене на масата, нали? Ето, вдигнах тръгни сега, заради тебе. Вдигнах, да, като грешен дявол съм. Същия като